Това ще снима. О, Колеги, фанах сом. Виждаш ли го, Злато? да. Колеги, сомче фанах, сомче, гледай. Кепа, къде? Къде кепа, ма? Кепа дай го. Виждаш ли, ма? Сома, виждаш ли? Да. А? Да, бе. Къде е кепа? Кепа, да не се любима. Да не падне. Колеги, сомче фанах. Хайде, нашти. Ей, цял ден няма удар на торен черви. Колега, гледай, кой ми прави мача. Ще ми щупи пръчката. Ей, ще ме събори. Любима. Айде, кипни го, моля да се сомчето. А така. Охо. Браво, моето момиче. Фърля на брегатка. Фърля на брегатка. Ей, колеги. Сомчето фанах, колеги. Цял ден дремах като ми сирка. Цял ден дремах. Ещи, колеги, ко сомче фанах. Ох, бабацо. Ето го. Суменцето. Бебенце, сега ще го пусна. Обаче го фанах. Дочакай го на торен черви. Гадам с гад.